Стефчо май е гладен. Да видим как ще поиска от майка си нещо за ядене. Мамо, искам да ям, гладен съм. Стефане! Какво мислите? Така ли трябваше да поиска нещо за ядене? Не! Хайде да оставим Стефчо да опита пак и да видим каква думичка ще каже този път. Мамо, ще ми дадеш ли, моля те, нещо за ядене? Да, миличък, ще ти направя най-хубавия сандвич на света. Така е по-добре. Думичката моля е много важна. Дори Яхова я казва. А сега, като получи каквото искаше, какво трябва да кажеш? Благодаря ти, мамо. Браво! Винаги трябва да казваш моля и благодаря. И не забравяй да благодариш на Яхова.